1997 година беше първото ми стъпване, няма да го забравя, беше октомври месец. Може би около октомври, ноември, покрай предстоящи празници, покрай Рождество, организирахме много голямо събитие. Това събитие аз исках да събера колкото се може повече лишени от свобода в тяхната зала, най-голямата зала в затвора София, която събира, мисля, че около 120, може би пряко сили, ако е препълнена, може би малко повече. И с помощта на тогавашният заместник началник по социалната дейност и естествено с благоволението на заместник началника по режима, успяхме да напълним тази зала с лишени от свобода, които искаха да видят за какво става въпрос. Кой е той човек, който иска да ни посети и какво точно иска да ни каже?